Здравейте, Русица. Поводът, по който се срещаме, макар и от разстояние, е това, че ти всъщност следващата седмица влизаш в затвора. Причината е катастрофа, която си направила в България през 2020 година на 17 декември. И всъщност искаш да разкажеш и покажеш как една секунда реално може да ти преобърне целия живот. Как си първо Точно. да те попитам? Добре, понеже минаха много години, те са 5 откакто мина катастрофата и с времето човек по малко свиква. Не е съвсем прясна раната, но раната никога не се затваря. И като цяло не съм толкова стресирана като мигове след катастрофата, нали? Но и от друга страна се радвам, че влизам в затвора, защото тия 5 години, в които чаках някакъв отговор, бяха повече стрес за мен, отколкото сега вече като знам, имам някаква яснота и искам да си плата грешката. Така че се чувствам най-после облегчена, че ще си плата грешката, която направих и честно казвам, нямам търпение това да се случи. Това да се случи, за да отмине, както се казва. Като се върнем 5 години назад, на 17 декември, катастрофата се случва около 3 часа след София. обяд, 3:30 в София на околовръстния път. Може би така са записали в някоя новина, но не е така, в 11 вечерта. В 11 11. вечерта на 17 декември. Да, 11 и нещо. Да. Какво Много се късно случи? вечерта. Ще опитам накратко да го разкажа. А, Като цяло имах приятел, който беше много зарибен да ходи на казино. И аз знаех, нали, а, за неговата жажда, понеже той често ми взимаше пари. И реално точно тази вечер така се беше случило, че пак се бяхме скарали, нали, накратко. И всеки път, като се скарвахме, той ми блокираше телефона и аз не мога да се свържа с него и беше винаги някаква драма. И в същата тази вечер аз си бях в къщи, бях в България всъщност, то пак, нали, е мой дом, въпреки че, нали, зрителите не знаят най-вероятно, че живея в Нидерландия, но се бях прибрала за Коледа, за вакансия и така нататък. И поредният скандал, нали, аз стоя в наши, в вино с някакви хора и в един момент телефона ми битка, че пари от сметката пак са ми излезли. Обаче, нашето отношение беше такова, че ако блокирам сметката, нали, защото много хора викат, що не блокира сметката, той ставаше агресивен. И понеже имаше гости вкъщи, аз задържах, нали, емоцията, не исках да натоварвам хората, гледах да се смея и разказвам някакви теми, които си имахме много весели, нали, така на маса. В един момент гостите си тръгнаха, тази сметка пак изпи битка, че, нали, още пари са взети от сметката. Аз се опитах да му звънна, да се свържа с него, да напиша имейл и така нататък. Нямаше как да го направя и почнах да звъна на приятели и да рева и да се оплаквам, нали, защото не е за първи път и не знае какво да прави. Викам с този човек, нещата не върват, просто той само ми краде пари, бла-бла-бла и И реши да попитах. отидеш до тях. Не точно веднага. Аз попитах много приятели дали може да дойдат при мен на гости, за да поревем. Звъннах наистина за страшно много стари познати, дори хора в блока, съседи, на вратата им звъннах и всеки си имаше нещо. И никой не можа точно тази вечер да ми обърне внимание, за съжаление. И в един момент аз реших, че трябва това нещо да спре сега. Просто емоцията толкова ми беше набрала в се нарича, не знам как да се израза. Мисъл, нямах повече мисъл в главата си, не бях се концентрирала това, че съм пила. Бях пила 3 чаши вино и ги пих доста време, нали, не съм така да съм се наливала и да съм усетила, че съм пияна. В смисъл, емоцията беше нещо много по-силно, което в този момент ме водеше и реших, че трябва да приключи това нещо сега. И без никакъв акъл скочих в колата, а, като, нали, аз тогава живеех в Симеоново, а той в Люлин. И тръгнах посока Люлин. По времето беше мокро,
май валеше нещо като мокър сняг, в смисъл не беше, нали, заснежено и в един момент на един от светофарите в далечината видях, че светва зелена светлина, пък имаше, нали, паркирали няколко коли и аз с емоционалното си мислене, т.е. без мислене, видях, нали, че дясната лента е свободна. И реших, че ако натисна гъста, мога да ги изпревара, което не е окей, обаче в този момент всичко звучеше прекрасно и сейф за мен. И така и направих, обаче една огромна дупка ме изхвърли и аз полетях в насрещното платно, където идваше кола, която си караше в лентата с нормална скорост, непревишена, всичко си беше точно от страна на човека. И аз обаче не можах да спра колата по никакъв начин. Единствено нещо, което усещах как се движа и колана ми трепери и спирачките не ми работят и все едно просто нямаше никакъв вариант, който аз да спра. И в един момент си отворих очите и видях, че има линейки, пожарна, страшно много спряли коли и разбрах, че съм катастрофирала. Явно съм изпаднала в безсъзнание. И оттам живота ми се превъртя на 360 по 10. Опитвам се да се смея, нали, защото това е Ти единственото нещо, което може да ме лекува, честно казвам. в предварителния разговор ми Мгм. сподели, че всъщност си отишла до шофьора, до 39 годишния мъж, който всъщност Да. е бил починал вече. Държала си му ръката до последно. Ами да, то не е по принцип нали, да я държа до последно, защото аз не знаех, че е последно. Аз реално като излезнах от моята кола и видях, че крака ми е ранен, вратите бяха блокирани, лява, шофьорска, дясната и излязох отзад, нали. Опипах се, видях, че май съм окей и няма да умра, огледах се какво става и видях човека, който седеше така на задната седалка, по покорени очи и и по начина, по който гледаш, аз въобще не разбрах, че той е починал на място. Аз си мислих, че той просто е в ужасна болка, защото колата видях, че е смачкана. И вратата не се отваряше. Имаше някаква жена до мен също, която беше, може би, от друга кола. И като цяло а, аз му държах, защото се опитвах да го извара по някакъв начин или нещо да направя, нали? Не знаех какво Да бих могла да направя, помогнеш. обаче да, аз не знаех, че е починал. Просто ме гледаше с отворени очи и си мислих, че не може да извика за помощ, защото много го боли. Това ми беше първото нещо, което си помислих. Обаче в един момент мене самата почнаха да ме болят ребрата и аз осъзнах, че може би да има някакви тежки наранявания, които, нали, от адреналин не ги осъзнаваш. И отидох да седна обратно на седалката на задната седалка на моята кола. След това дойде полиция, почнаха да ме разпитват и ме качиха на една линейка. И, и преживяването беше ужасно. В смисъл вътре в тази линейка, като филм на ужасите, крещях с висок глас и не осъзнавайки още наистина трагедията каква е точно, аз си мислих точно леле, какво направих. Ето аз сега съм кила, колата ми ще вземат, книжката ще ми вземат, ще ме глобят, нали, някакви такива неща, които не са чак толкова сериозни, но за мен звучаха много страшни. И в един момент, като отидох в ТМА, ме настаниха, зашиха ми крака и, и аз както си седях отвънка на една пейка и казаха, там ще чакате, дойдоха двама полицаи, които ме арестуваха за смъртта. Няма да казвам името, не знам, може би по-добре, на човека, ще го нарека. И в този момент осъзнах, че, в смисъл не осъзнах, то беше като, аз не мога и да го опиша, следно ти се отваря земята, ушите ти бучат, като в някакъв тунел си, в някакъв ужасен страх те е за тебе, страх те е за всичко, което сега ти предстои. Единствено нещо, което ги помолих, ако може веднага да ме изпратят на психолог, за да ми помогне да разбера какво се случва. Беше много, много страшно. Още е страшно и винаги ще е страшно. Аз и затова искам да разкажа как живееш. В смисъл, в един момент си с титулоубиец. И трябва в един момент, както си живял и си имал фирма, и си работил, и си изкарвал пари, някаква връзка, която е била то добра или не добра, не си мислил, че в един момент ти ще си убиец. Гледал си филми в YouTube, всякакви видеа и филмчета, нали, на хора, които
влизат в затвора, кой какво направил, кой убил, не убил жена си. Само си го чувал като на филм, обаче никога не си мислил, че си ти тази роля. Аз поне никога не съм си представила, че аз, нали, след като вестниците след това в България изведнъж си убийцата на еди кой си убиеца и ти си винаги като прочетеш новините си там с това, нали, наименование и ти сами, е много трудно да се живее. И затова искам да разкажа на хората колко е трудно да живееш с тази титла и да ги предпазя, ако може по някакъв начин, да не направят моята грешка. А какво стана относно следствието? Ти всъщност спомена, че ще лежиш в Нидерландия в затвора. Да. Ами, по принцип, нали, в България много гледам, че се говори, че хората остават безнаказани, стават катастрофи и си седат свободни. По принцип е горе-долу така, обаче не е точно така. В смисъл, за да се случи да те извикат на, нали, на първа инстанция, в моят случай отнеха 3 години, защото трябва да се направят експертизи и така нататък. А през И тези 3 години ти си живееше свободно, да, нали да, така? аз бях арестувана по принцип, лежах в Геме Димитров 2 месеца. И това беше също някакъв ужас, мисъл, след като си убиец, директно те затварят и вътре не можеш да поговориш с нищо и да разбереш. При в Google да прочетеш какво те чака. В смисъл само твоята глава и твоите мисли са там, а те са страшни. А, след като излезнах от Геме Димитров, нали, казаха, че ще съм свободна, защото не съм имала други а, а, Провинения. обвинения. Да, благодаря. И не съм чак толкова опасна за обществото, ако така мога да кажа, след като ми взимат книжката, нали, друга опасност няма и случая седи свободен до делото. И в моят случай отнех 3 години, докато ме извикат на първа инстанция. Въобще не очаквах, че ще е толкова много. И Мислех седиш си, и че може чакаш би... 3 години си в Да, 3 чакане. години чакаш и след тия 3 години, то по принцип първа инстанция беше 3 години от нея, след това още почти 1 година до втора инстанция и след това няколко месеца и трета инстанция. Общо взето 4 години, докато му осъдат и през тия 4 години ти седиш и чакаш. До първите 3 години общо взето наистина чакаш, защото не знаеш. Адвоката, който наех, ми каза, понеже нали, ти си самотна майка, нямаш съпруг до себе си, аз точно се бях излекувала от рак. Общо взето месеци преди това спрях много сериозно лечение и от стрес, нали, може да се разви при някой нов рак. И адвокатът ми каза, не се притеснявай, много е важно да запазиш себе си сега. Аз ходих на психолози и така нататък, нали, за да не от стрес да не отключа вторичен рак, който би бил смъртоносен за мен. И като цяло адвоката, нали, ми обясни, че понеже това и това и това и това, аз най-вероятно може да съм условна присъда. От една страна се успокоих, защото има малко дете. Много ме беше страх от идеята, че съм в затвор, защото лежах вече 2 месеца в Геме и видях горе-долу какво е това и за мен това беше най-страшното нещо в живота. Има предвид, че съм била болна от рак, някакси си викам, може би, за мен си самата, по-добре е да си болен от рак, отколкото в затвор. И може би нелепо и тъпо, но поне като си болен от рак, ходиш на химиотерапия, вкъщи си с твоите близки, гледаш телевизия, минаваш през ада, но си до близките си. А като бях арестувана, пак минаваш през ада, обаче не си с близките си, аз си с някакви 3 девойки, които са една е за убийство, защото примерно краде пари от стари хора и вътре седи и клати глава и се хили и се радва. Някаква друга за някаква си друга случка и ти си с някакви а, много далечни от теб хора. Ти с хора, с които дори не можеш да комуникираш и е много трудно а, да се запазиш като цяло, нали, в такава обстановка. Може Преди, би малко се загубих, ако ми напомниш пак въпроса, че малко... преди катастрофата каза, че си имала бизнес, който е бил процъфтяващ, Да. приятел, дете. Сега какво имаш? Ами, сега пак имам всичко, нали? След като катастрофирах, минах
може би 2 години, докато успея пак да стъпя на крака финансово. В смисъл, аз веднага след катастрофата, в смисъл, загубих бизнеса си, имах собствени камиони, всичко загубих, но понеже работих с колеги в Нидерландия, малко преди катастрофата бях разговаряла с един а, бизнесмен тук да направим офис в България, но понеже аз катастрофирах, след катастрофата му звънах и казах, ако правим офис в България, най-вероятно кръвнината, след като ме подгони, може да подгони и теб. И адвоката потвърди. Аз му казах, не искам ти да плащаш след време за моите грешки. И му казах, че този бизнес няма как да върви напред. И решихме в крайна сметка да се случат нещата, но той да ме наема и аз да съм негов управител. И всъщност имах страшен късмет, защото холандска фирма отвори бизнес в България и аз станах управител, имах заплата, с която можех да си плащам някакви сметки и да пътувам естествено напред-назад в Холандия, България, да Какво, мога да работя. Беше много трудно. До ден днешен лета напред-назад двете държави. какво би казала сега на някой, който след 2 чаши вино ще си вземе ключа от колата и ще се качи да шофира? Какво би му казала? Ами аз тези 5 години казвам нон-стоп на всеки. Не се срамувам, че съм катастрофирала. Когато видя хора, защото вече след 5 години, нали, от които съм на свобода, се срещам с приятели, излизам, опитвам се да живея, нали, както един некатастрофирал и убиец се живее. И виждам много приятели, които пият или непознати и след това си тръгват и си се качват на колите и аз им разказвам моята случка и им казвам, по-добре не дей, защото ето виж, аз едно грешно решение и живота ти се обръща толкова лошо, че той никога няма да е същия и не си заслужава. Обаче, за съжаление, никой не ме чува. И затова искам да говоря пред камера, защото повечето хора, каквото и да им кажа, те си казват, те ми казват. Или Това на въобще не мене си няма да казват. се случи. И няма да се случи, аз имам Waze. Аз мога да видя къде са куките, аз следа, нещата са под контрол. А, След това, нали, казват, аз имам връзки. Няма проблем, ако нещо стане, аз имам връзки. Обаче аз вече си имам едно такова като protection, как да го кажа, като вече Виждане. мое си, Оля? Твое си виждане. Да, и се опитвам да им докажа, че... Не да им докажа, аз ги питам, нали, такива хора, когато ми отговорят така, дали могат да ми извадят гаранционната си карта. И повечето ме гледат и се чудят това гаранционна карта. Викам тази за живота. В смисъл, имаш ли гаранционна карта, където, защото при тази катастрофа имаш Waze, имаш връзки, обаче каква е гаранцията, че ти ще оживееш? Аз имах късмет, ужасен късмет, наистина. Страшен късмет. И то това е, че не го осъзнаваме. Като тръгваш и си викаш, абе, на мене няма да се случи, ето на мене се случи, обаче имах уникален късмет. Не само катастрофата, която можеше и мен да убие, и уби човек, и можеше и още един да убие. И кой знае още колко хора можеше да има в моята кола, примерно, които без акъл биха се качили и пътували с мен, да ходиме да се бориме за любовта и за правдата, нали? Можеше да загинат. Ами, моята кола, примерно, имаше един 3D принтер, който по време на катастрофата е хвърчал, разбил се на парчета и парче от него като копия се забил отзад при седалката и това нещо, което пази на главата. Не знам Да. точно как се казва, но там, нали, има някакъв луфт. Това нещо е там се е забило и могло да ме убие. Просто от всякъде е летяла смърт. Аз съм имала наистина невероятен късмет. И, и това се опитвам да разкажа да кажа на хората, че нямат гаранционна карта и никога не се знае откъде ще ти дойде и, и, и да мислят за себе си. Ако не мислят за другите, защото най-вероятно, нали, си вика, ако убия човек, аз ще се оправя, защото имам връзки, обаче човек от другата страна трябва за него също да мислим, но и за себе си. Това показва, че хората не мислят за себе си. Те ще не осъзнават, че те самите се излагат, все едно отиваш да самоубиваш. Много е трудно да го обясна, но надявам се това интервю някой да ме чуе. Наистина, защото повечето хора си викат, абе, няма страшно, е безпоко, сега ще го излежиш и всичко е минало и си живуркай. Ама не е така, не можеш да си живуркаш. Его е 5 години, примерно, аз отивам с приятелки в магазин, по магазините да си купат нещо. Аз не смея да си купа, защото не знам утре дали няма да ме извикат на първа инстанция. Не знам колко бързо този процес ще мине.
и тия дрехи може би не ми трябва, защото затвора никой няма да ме пусне с рокля на цветеница. И си викам, тая рокля не ми трябва. После гледам много хубави обувки, си викам, брей, колко ми се иска да се сложа и аз хубави обувки и малко да се почувствам свободна и, нали, че то проблем все едно го няма, обаче си викам, добре, ти обувки трябват ли ми, защото затворът е такива обувки с камъчета, няма да ми позволят да си нося. И през цялото време си имаш един затвор в мисълта, който ти затваря всичките врати навсякъде. Някой ти казва, аре, ходим на вакансия и ти свикаш, абе, събрал съм някакви пари, искам да го заведа това дете, обаче ако му извикат, звъниш на адвоката, ми тук приятели казват, може ли на вакансия, дали да тръгна. И той, примерно, адвоката ми е нещо като майка. И той казва, ами, за сега мисля, че можеш, иди. И аз така и направих, купих една вакансия, викам, ще заведа дъщеря ми от Юар, бивша ми съпруг от Юар, ще я заведа да види баба си. В момента, който букнахме билетите и се оказа, че аз трябва да отида на дело. Имах късмет, че просто делото беше седмица преди да замина на вакансия. Си викам, ето сега ще мине тъкмо първа инстанция и те ще ми кажат условно. Аз си го мечтах и аз там като отида и ще се успокоя малко. И като отидох на първа ми казах 8 години, тази вакансия просто а, глеждаш и не виждаш нищо. В смисъл ти си в после бабъл и си виждаш затвора, как ще бъдеш затворен, разделен от всички близки. Ти си го заслужаваш. Колкото и да си викам, аз не го заслужавам, защото съм добър човек и не съм искал това да се случи. И не е честно да ми се случи, но в крайна сметка се е случило и трябва да плата грешката си, защото аз ако избягам от този затвор, хората, които са загубили пък близкия си, е нечестно за тях някой да убие тяхния близък и другите да си штракат с пръсти. Аз затова искам да лежа, за да се успокоят, може би, душите на загиналия, роднините, техните души, нали, да знаят, че има правосъдие и че човекът, който убил техният близък син, братовчет, приятел, ще лежи и това трябва да се случи. Аз искам да си лежа присъдата и нямам търпение. Надявам се те да чуят и да знаят, че аз Ти ще лежа всъщност, с да, ще лежиш Ми в да, защото не е затвора в честно. Нидерландия. Да. 6 години е намалена присъдата. От 8 падна на 6, да, като само, нали, може би някои хора ще кажат, като чуят това интервю, ето тя си е уредила нещата, да е по-леко там. Нидерландските затвори със сигурност са много по-приятни от българските. Има много по-добри условия да се интегрираш и да се прибереш у дома с здрава глава, да ти помогнат да си продължиш да работиш след това, а не да излезеш и вътре да се запознал с 5 драг дилъра и да станеш транспортьор на кокаин, примерно, защото като излезеш вече си осъден и като транспортен менеджер мен няма да ме вземат, защото съм вече, нали, осъдена. Трябва да имаш чисто съдебно. И като цяло, нали, в Холандия, като те трансферират, по принцип, в България, да кажем, за добро поведение на половината от времето може да излезеш, обаче в Нидерландия 1/3 от 6 ще ги намалят. Тоест ти ще лежиш повече, малко повече. 8 месеца аз трябва да лежа повече в Холандия, отколкото в България. Но аз избрах да съм 8 месеца повече, просто да съм на по-сигурно място заради лечението. Защото все още продължавам да се лекувам, да ползвам лекарства за... Нали, самия рак отмина, но Да. след това ми се увредиха нервите, някакви операции на нервни системи, почнах да вдигам кръвно, хапчета за сърцепие и така нататък. И те са 100 хиляди заболявания от стрес и от химиотерапията, която те уврежда, нали? И поне се чувствам спокойно, че ще имам някакъв нормален контрол лекарски и така да ще си лежа по-спокойно, нали, отколкото да ме е страх от сега рак, нали, допълнително да се страхувам. Ти всъщност на 21-ви влизаш в затвора. Да, Приготви ли другата си седмица. багаж? Да, ето сега мога да кажа, че отидох на пазар, който беше много странен, защото, нали, имаш един списък, който е описано какви дрехи не можеш да вземеш. Това ми е един от, нали, едно от облеклата за затвор, т.е. ти можеш да вземеш по-топла дреха, каквато и да била дреха, но не може да има надписи, примерно Beach, Yo Man, не може да са брандове и така нататък. Не може обувките ти да имат връзки. И, Да. а, и ми беше шопинга много странен, защото, нали, отивам да си пазарувам за затвора, не за Хавай. И ако искат хората да не си пазаруват за затвора за Хавай, по-добре да си вземат drink and drive, поне в България има. Смисъл, важно, мисълта ми е, че
при каквато и да е ситуация, човек трябва да, не знам, да ги мисли по-дълбоко нещата. Дано някой да ме чуе. Наистина. Сигурна съм, че ще те чуе. От мен едно голямо браво, нали, че заставаш и казваш какво си направила и че искаш да си поемеш отговорността. Пожелавам ти успех и спокойствие преди всичко И, и ще чакам след 6 години да ми напишеш, че вече то си може би навън и си по-рано. свободна. Да, Може и по-рано, майка пожелавам все ти. пак има гривни и така нататък, нали, може би след някакъв период те пускат да работиш под надзор. Той в България има такива условия, предполагам, но не знам с лекарите как е там всичко Благодаря да ти се още пази. веднъж. И аз много за Всичко хубаво. възможността да, да разкажа за случая. Чао! Благодаря ти. Чао, чао. Чао, чао!